наистина приличам на клон. Здравейте на всички! За тези от вас, които не ме познават, аз съм Кристияна Стоянова и повече от 3 години се занимавам професионално с грим. Днес ще ви покажа 10 често допускани грешки при гримът, които развалят цялата ви визия. Дори и с бюджетни дрогерийни гримове можете да постигнете една перфектна грим визия, като след професионален гримьор. Ако искате да разберете как точно това става, останете до края на видеото и ще ви покажа всичко стъпка по стъпка. В тази страна ще ви покажа вярното изпълнение на стъпките, а от тази страна грешни. Стъпка номер 1 е основата за очи. Може да не използвате основа, която е предназначена за това, можете да я заместите с коректор, но много често допускана грешка при използването на коректор е именно, сега ще нанеса и от двете страни коректор и ще го разнеса. Можете да го разнесете с пръст или с четка, както ви е по-удобно. На мен винаги ми е по-удобно с пръст. Ето така от едната страна и от другата. Много често допускана грешка при използването на коректор като основа за очи е това, че не запечатваме с пудра. Ако не запечатвате, то тук в сгъвката ще се събере коректорът, ще се омазни и няма да изглежда изобщо добре, особено ако отгоре слагате и сенки. Затова с някаква пудра, без значение дали пресована или прахообразна, просто леко запечатайте тази страна, няма да запечатвам и ще ви покажа нагледно какво се получава с сенките ви. Продължаваме именно към тях. При сенките грешките, които можете да пуснете, са доста, но най-голямата и най-главната грешка е блендирането. Ако не блендирате сенките както трябва, то те няма да изглеждат изобщо добре. Сега аз ще нанеса съвсем малко количество сенки, колкото просто да ви покажа от тази страна е вярното, от тази страна е грешното. Тук в ръката си ще държа огледалци, за да мога по-близко да се виждам, понеже големите ми огледала са от тази страна. Лично аз винаги започвам с най-светлият цвят. С светлите цветове най-лесно се получава блендирането. И така преминаваме към по-тъмни. Сега ще мина направо на тъмното. Понякога нанасям преходен цвят от най-светлото към най-тъмното, но този път, за да ви покажа как стоят нещата, започвам директно от най-тъмното. Да кажем, нещо такова ще направим съвсем лекичко и слагаме тук в началото най-обикновен светъл цвят. Сега ще ви покажа какво се случва, когато не блендирате. Не знам как ще го направя, просто защото по навик блендирам. Ето така. Добре, ще го оставим така и преминаваме към светлото. Дори хайде, за да не е съвсем неблендирано, малко, ето така. Та, стигнахме до стъпка номер 3, а именно очната линия. Няма значение каква очна линия използвате. В случая аз използвам суха с разтворител на инглот. Но най-често допусканата грешка е в позиционирането на очите и на четката, без значение дали използвате такава четка или писец. Винаги се допуска грешка при позициониране на ръката и клепачите. Сега от тази страна ще ви покажа първо какво не трябва да правите, а именно да издърпвате клепача. Това е много грешна стъпка и в комбинация с другата стъпка, която е да гледате надолу, ако огледалото ви е тук отдолу, да гледате надолу и да издърпвате клепача. Това е буквално най-лошата комбинация и сега ще ви покажа защо. Сега, ето така малко ще се надигна, за да може огледалото да ми се падне надолу. Както сами можете да видите, самата очна линия не върви нагоре като опашка, а върви спаднало. Понеже защото когато стигнете самият клепач, естествено я рисувате нагоре. Но пуснете ли го, тя автоматично пада надолу и затваря изключително много окото. Правилният начин за изпълнение е гледате само напред
и не повдигате, не пипате, не мърдате изобщо клепача. Просто гледате напред. Това е крайният резултат на очната линия. Смятам, че сами виждате разликата. Когато погледна напред, тази е надолу, тази е нагоре, изобщо има си доста разлики. Всъщност аз забравих да ви кажа, че стъпка номер 1 за мен е подредбата на стъпките. Колкото и объркващо да звучи, много хора правят това по различен начин. Лично моят съвет е първо да започвате с очите. Просто защото при нанасянето на сенките, ако те самите са по-прахообразни или имат брокат в тях, то се изсипва върху самото лице и ако първоначално сте нанесли фондютена и коректора, то след това ще трябва да чистите, получава се едно нанасене върху нанасене, петна, размазване и изобщо не смятам, че става красиво. Затова лично аз винаги започвам първо с очите, след което преминавам към лице. Продължаваме към стъпка 5, а именно основата за лице. Тя е строго определена, както и фондютена, спрямо това какъв тип кожа имате. Лично аз съм с суха кожа, която е и омазняваща се на места. Затова използвам по-хидратираща основа. Сега ще нанеса от тази страна. Казахме, че това е правилният начин. Продължаваме към стъпка 6, а именно фондютените. Тук грешките, които можете да напуснете, са две. Какъв тип фондютен избирате и с какво го нанасяте. Както казах, аз имам суха кожа. Следователно използвам хидратиращи фондютени, а не супер матови. Затова от тази страна ще нанеса матовият фондютен, който е на Maybelline, а от тази страна хидратиращият на Wet n Wild. Започвам първо с матовия. Естествено, матовият означава, че е доста сух, а на суха кожа това изобщо не е препоръчително. Аз използвам такъв тип четки или такава, която е доста пухкава, или такава плоска четка. И с двете ми е удобно. Бюти блендерите за мен лично не са много хигиенични, затова ги отбягвам. Този фондютен ще го нанеса с този тип четка. Да, матовите фондютени по принцип са доста покривни. Сега този специално не знам дали ще е точно моят цвят, но ще видим. При хората с суха кожа най-голяма грешка и най-много може да се забележи при зоната на челото, носът и ето тук самите бузки. Лично при мен най-много се забелязва на носът. Сега е ред на хидратиращият фондютен, който ще използвам. Него ще го нанеса с ето такъв тип четка, просто за да видите разликата в нанасянето. Този тип четка, според мен, нанасянето изглежда доста по-натурално и тя не изяжда почти никакъв всъщност продукт, докато, както сами виждате, плоската четка е доста обилно напоена с фондютен. Сега в случая обаче тази четка не е много удобна за места като носът или ето тук вътрешността на очите. Особено когато лицето ви е разделено на половина, но няма значение. Ще се помъча. По някакъв начин да бръкна. Добре, стъпка номер 7 е коректорът. Доста често коректорът не изглежда добре, просто защото нанасяме прекалено много, а не го разнасяме добре. Можете да разнасяте с каквото си пожелаете. С четка, с бюти блендер. Аз лично използвам такъв тип четка. И обичам да нанасям съвсем малко, като това, а не това. Сега тук много хубаво ще разнеса малкото количество, колкото и малко да е то, като обичам да вдигам коректорът нагоре, след което да го плъзам надолу към фондютена. Тук няма да разнасям много добре, просто да видите, когато с по-малко движения разнесете, а имате по-голямо количество продукт, как изглежда. Ето, пак го блендирах, но виждате, че почти не изглежда много добре. Тук изглежда доста натурално, доста по-добре, а и като запечатаме, ще изглежда още по-добре. И това е грешка номер
Вече ги забравих 7 или 8 нещо от сорта, а именно запечатване. Много е важно запечатването, особено ако сте с мазна кожа, без значение какъв фонитен използвате, е много важно да запечатате. Ако сте с суха кожа като мен, то аз предпочитам да запечатвам местата, които повече се омазняват, избягвам носа, просто защото той си е сух, и по другите места запечатвам, особено под очите. Сега ще се доближа, за да видите какво имах предвид за сухия фонитен, с сухата кожа, коректора и незапечатването. Ето така ще се доближа съвсем лекичко. Веднага тук се събират естествено сгъвките. Тук на носа изглежда сухо, по челото също изглежда доста нехидратирано, докато от тази страна в момента изглежда доста по-натурално, заради самият фондитен, просто той не е толкова покривен колкото този, но може да видите как и самият коректор не е навлязал в гънките, докато тук положението е доста лошо. Сега продължаваме към стъпка 8 или 9, не съм напълно сигурна, а именно позициониране. Позиционирането на бронзанта, на скулптуриращия продукт, на ружа и на хайлайтера. Това може сериозно да промени, колкото и странно да звучи, наистина променя дори формата на лицето ви, костната структура. Тези неща се използват точно за да се направят по-остри черти в самите кости. А ако ги позиционираме грешно, всичко ще излезе извън контрол. Сега аз няма да използвам скулптуриращ продукт, а само бронзант, за да видите дори той каква голяма роля оказва в цялото изглеждане на лицето ви. Аз лично винаги започвам с бронзант, след което продължавам с руж и с хайлайтер. Тук ще използвам ето такъв тип прахообразен бронзант с такава по-скосена четка. Ще започна от грешното този път. Преди да си изкарам курса, т.е. вече повече от 3 години, за жалост го нанасях ето в тази част и сега ще ви покажа защо спрях. Тук, понеже си мислих, че когато направим така, трябва да нанесем където е самото вдъдното положение на скулата. И естествено мажих ето така надолу, насам, нагоре, изобщо страшна цапаница. Както може да видите, не изглежда чак толкова зле. Но сега ще ви покажа как ще изглежда другата страна, когато нанеса по-високата част и използвам само такива движения нагоре. Ето така. Сега ще ви покажа от тази страна и от тази страна как тук изглежда съвсем по различен начин. Тук имаме едно доста по-силно подчертаване на скулата, което е по-характерно при мъжката костна структура, докато тази страна имаме едно по-нежно, по-ефирно, по-красиво подчертаване. Грешката при позиционирането на ружа може да бъде доста фрапантна и сега ще ви покажа за какво ви говоря. Взимам малко, без значение какъв руж, дали прахообразен, дали течен, няма значение. И сега ще ви покажа грешното нанасяне. Ето тук. И кръгообразно. Има доста хора, които продължават да си правят тези румени буски, които всъщност не изглеждат изобщо добре, изглеждат смешни и нелепи. Малко ще го блендна. Ще ви покажа. Сега ще ви покажа лично аз къде предпочитам да нанасям бронзанта. Обичам ружа. Обичам да го нанасям, усмихвайки се ето тук, точно върху самият бронзант. Смятам, че така изглежда като целунато от слънцето. С хайлайтерът не могат да бъдат допуснати кой знае колко много грешки, но мен изключително много ме ядосва, когато някой първо слага хайлайтер с пръст. Това е окей, и аз понякога го слагам с пръст, но нанася го ето така и не го блендва. Това ме ядосва изключително много. Затова аз ви съветвам
с малко чечица тупкаме и съвсем нежно по горната част на скулите. Можете сами да видите от светлината, смятам. Тук как стои положението и тук, тази страна. Ще ви покажа кои са най-често допусканите грешки при подчертаването на устните. И първата от тях е прекаленото излизане на устните над устната линия, което може да изглежда грозно, неестествено и изключително зле. Като тук при всеки човек е строго индивидуално. Хора, които са с малки устни, нямат много изразена устна линия, могат да си позволят да излязат от самите устни. Такива, които са с по-плътни, може би съвсем малко или изобщо. Сега ще ви покажа за какво говоря. И аз ще ви покажа как аз предпочитам да нанасям олива, като и аз се излизам съвсем леко и небрежно. Общо взето за хора с не чак толкова големи устни като мен, и на мен ми се иска да имам такъв тип големи, красиви, сочни устни, но уви нямам. И затова не мисля да си ги създавам с молив. Смятам, че тук изглежда доста по-добре, особено сега като сложим червилото, ще видите. И червилото е именно грешка номер 2 при устните. Сега тук ще нанеса червило. И ще го разнеса по този начин. По никакъв друг начин няма да го пипам и ще ви покажа всъщност как да бленднете червилото с моливът ви по-добре и да изглежда наистина естествено и натурално. Взимате си някаква четка за червил, каквато и да е тя. Аз лично нанасям на палитричка самото червил, но в случая тук ще го нанеса на ръката си. Ще взема от него смятам, че разликата в устните доста се забелязва. Общо взето с последната стъпка, която ни е спиралата, там няма кой знае колко да се обърка, освен ако не напластите много миглите и те не започнат да изглеждат като малки паяци, крака на паяци, което, повярвайте ми, не е красиво. По-добре си залепете изкуствени мигли, отколкото да спластявате своите с 5 слоя спирала. Сега искам по-обстойно да разгледаме двете страни на грима, като тук са грешките, тук е правилното им изпълнение. Ще се приближа дори малко, надявам се да не ми реже много главата камерата. Виждате, смятам сами за какво става въпрос. Самите вежди не ви показах, просто защото там е доста строго индивидуално. Всеки може да попълва веждите си както на него му харесва, дали с сенки, дали с помада, дали по-малко, дали повече. Общо взето няма кой знае какво да объркате, докато при останалите неща положението може да стане такова и да приличате на излезли от цирк. Може би на камера изглежда доста по-добре, но в действителност, повярвайте ми, е ужасно. Особено рожа. Не знам как изглежда на камерата. На живо наистина приличам на клоун, особено с тази уста. Като не си нарисувах една черта, пак добре. Виждате сенките. Можете сами да погледнете дори и очната линия се е събрала тук, където не е напудрено. Докато тук положението, смятам, е доста по-добре. Отново фон-ритена, сухотата, събирането, тук по-натуралният вид, червилото, позиционирането. Абсолютно всяка част от грима ви оказва своята много важна роля. Общо взето това беше от мен. Ако ви е харесало видеото, можете да се абонирате за канала ми, да харесате клипчето и да чакате скоро още подобни видеа. Ако имате съвет към мен или искате да разкажа за нещо в следващото видео, напишете в коментарите. Благодаря ви, че гледахте и до скоро!